който оцелее, както ние се изразяваме жаргонно на ленти, ще има шанса да се класира добре. Много са изравнени възможностите в ансамблите. Тази година просто има 7-8 ансамбъл, които всичките са попадали на подиум, което означава, че просто който изпълни коректно, чисто своята програма, ще бъде отново на призови места. Нашите се справиха много добре, да. За зрителите третата по сила рускиня. Много качествена, много интересна гимнастичка, много различна от първата и втората рускиня от Мамуня Кудрявцева. И може би с по-голяма връзка с предишното поколение рускини. Тези, да, определено при нея има малко връщане назад към тези просто извън пределите на човешките възможности и изисквания към тялото. Всичките тези огъвания, скокове. Лично аз обаче съм фен на това, което правят първите две рускини. Някак си е по-разбираемо за публиката, по-е красиво, по-елегантно. Но мисля, че това е защото тя още е мъничка. Не е намерила точния си стил. Но определено е много, много, много качествена и много красива гимнастичка. По състезанията, когато някой от двете прими за къса, тя е тази, която много успешно ги замества. Така е, но и се видя, че когато попада на финали, не е много стабилна все още. Малка е. Отдавам го, да. Това отдавам на това, че е още много млада. Мисля, че тя е на 17 или 18 години. Тя и Кудрявцева не е престаряла. Но Кудрявцева се състезава много